27, подредите се в ешелон и ще ви дам указания какво да правим. Всички гребла ще бъдат насочени на север този път. От Осовото на север всички гребла ще бъдат насочени. Ешелона, завъртете сега всички четки и механизми на дясно, на юг. И се подредите според движението на гребла и четки. Три минути до ката на Луизиана.